Ние сега ще ви запознаем, както и казахме и по-рано, с един млад българин, който е само на 20 години, но вече успял да сбъдне детската си мечта, да се докосне малко или много до звездите. Той е роден в София, но вече 11 години живее в Съединените щати. Там завършва математическа гимназия, в момента учи инженерна специалност в университет в Джорджия. Как се развива неговата история? Преди години той решава да кандидатства за стаж в НАСА и благодарение на упорития му труд, учене и резултатът през годините, които постига, той успява да се пребори с конкуренцията и да спечели този стаж в НАСА. И започва да участва в много важни разработки на агенцията. Включваме на живо от Съединените щати Боян Миров. Здравейте! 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 Разкажете ни повече за този стаж мечтан в НАСА. Аз работех там на проект за сателити. Моята част беше да програмирам устройствата, които използват по време на експеримента. Аз свърших стажа предишната година и сега се върнах в университета да продължавам да уча. Какво ви даде този стаж? Какво? Какво ви даде този стаж? Така ли си представяхте, че ще премине стажа ви в тази агенция? Да, така мислех. Даже повече. Аз видях много повече неща, отколкото мислех, че ще видя. И много хора видях също, които ми помогнаха с проекта. А как попаднахте там? Голяма ли беше конкуренцията? Какви са условията? Изобщо как става цялото кандидатстване и одобряването за един такъв стаж в една такава престижна институция научна в Съединените щати? Те имат вебсайт специално за стажи. Аз просто кандидатствах там на техния вебсайт. Попълних, пратиха оферта за стаж и аз казах да. Защо избра да учиш математика, природни науки? Кога реши, че искаш да се занимаваш с това? Моята гимназия ми помогна с това. Гимназията беше много фокусирана на тези предмети и аз оттам влязох в клуб на роботика и оттам много ми хареса да се занимавам с такива неща. И също моята майка много ми помагаше с математика и такива неща и това също ми помогна да продължавам към там. А мислиш ли, че можеше да постигнеш всичко това, което имаш в момента, ако беше останал в България? Честно казано, не знам. Може би не. Не се знае. Какви са целите ти в момента? На къде продължава твоето развитие и в науката? Сега аз още се опитвам да се намеря, да видя какви неща ми харесват и за да разбера какво точно искам да работя през живота ми, да съм щастлив и такива неща. Това е най-много, което искам да разбера сега. Има ли нещо, към което си се насочил в момента или все още търсиш какво да бъде то? Науката прави ли те щастлив? Кое? Науката прави ли те щастлив? Да, прави ме щастлив. Натам съм се насочил за сега. Интересно, ние си говорихме какви са твоите спомени от България. Какво носиш като образ и идея за България? Помня си, че играх много навънка. Беше много трудно на майка ми да ме прибере на края на деня. И храната също много ми липсва. В момента в щатите не е много естествено децата да играят до късно навън безпризорно, сякаш. Я пак кажи, не те чух. В щатите в момента не е много естествено децата да играят навън без надзор от родител. Да. Тук е по-трудно да се излиза. С всичките телефони и такива неща, всички стоят вкъщи. А има ли нещо друго, освен храната, което ти липсва през всичките тези години от България? Просто зеленината. Всичко беше много така. На мен ми харесва планините и плажа също. Те неща бяха много красиви. А кога за последен път си бил в България? Интересно ми е как виждаш България. Кога за последен път беше тук? Когато бях 9, преди да заминем за САЩ. На 9 годишна възраст? Да. А би ли се върнал отново в България? Още не съм се връщал, обаче искам да се върна, просто да видя как нещата са сменили. Къде практикуваш български език? Къде? С кого говориш на български език в момента? Нямам с много хора, които могат да говорят езика, само с майка ми от време на време. И само това.
Да, само с тях. Ти си пример за един млад човек, който, въпреки че е само на 20 години, е успял в много от своите занимания. Какво би посъветвал младите хора в България, които те гледат в момента? И по-скоро бих искали да се занимават с наука също и да постигнат твоя успех. Ще им кажем да не се отказват изобщо, когато имат пречки, които излизат през тях, защото трябва да продължаваш просто да ходиш. Не се отказваш, ако има някакъв проблеми, където излизат, просто намери начин да скочиш през тях. Да те очакваме ли скоро в България? Да, разбира се. Разбира се. Благодарим ти много. Ние също ти пожелаваме да не се отказваш и да преследваш мечтите си и да продължаваш